Здравейте и добре дошли в ден 21 от днешният ден. Току-що свърших училище и сега се отправям към нас, където всеки момент, след малко трябва да се оправям, защото в 15:50 ми е влака за Перник. Отивам в Перник. Към 3:50 отивам към Перник при Станислав. Затова трябва да се смена дрехите, трябва за малко да отида и до банята и след това ще ви дам ваш съвет да ми изберете какво да облека. Утре съм на училище, утре ми е по-тежка програмата и аз утре трябва да се оправям и така че сега се отправяме към нас, вече сме почти към нас. Ето как съм днес, как бях на училище. Така че сега отиваме на училище и след това се прибираме, оправяме се набързо и след това тръгваме към Перник. В 3:50 ми е първия влак, втория за навършене в 6. Така че ще има какво да се прави в Перник. По две причини отивам в Перник. Първата е за да се видя с Станислав, втората е за да говоря едни неща там заради едно интервю. Така че днес сега трябва да се оправям. Променям си дрехите, оправям се и към 2 и нещо тръгвам. Така че това е сега от мен.